Сега играем Team Fortress 2 и сега този клип ще го посветя на никой. Сега играем с Габчо и това е мапа Orange Extra XZ. И сега мисля да играя друг клип на Team Fortress. Да, той е хакер. Вижте какъв е хакер, това гледайте го. Баш човека, ама гър. Има наистина такви хора, дето така да базикат и ти много яко. Как да базикаш някакъв. Така, Габчо, ти какъв можеш, ти какъв си, ако питаш ме? Защото аз вече убих един от вашия отбор. И не беше ти. Не, аз съм хира. Ха! Човек, виж, третия човек от вашия отбор. Като на Spy Pyre, човек. Какво точно убили, бе? Лекал. Сериозно, никой ли не се заема да завладя колата? Аз вече завладях. Той ли? Аз говоря на никой от моят отбор. Абе, ко си да стан горе има стреляш, бе, Габо? Габо, или? Кажи. Чут говоряш на Габриеле. На Кабролере. Някакъв тъп солджър с катаната. Сега на френска ли ще говорим? Не бе, ама има някакъв солджър с катаната и сега не мога да сменя оръжието и аз го... не, всъщност не го бе. Абе, как се качи сега този? Можеш ли някой... О, мага! Аз намерих начин да се качваш в базата без никакви центрите, без никакви сдухване. Просто скачаш и цъкаш такова. Моля те, не ме убивай! Що? Кажи го по-рано, да аз вече... Когато го каза, че вече беше на... Бе, зрители, извините, че сега съм толкова слаб, но скоро ще гледам да отмъскча на Габчо. Аз по-добре да отида да се взема патрони. Защото имам 0 патрони. Аз ще те изправя. Що? Не, сериозно ще изправя съм по. То с помпа. Стига, бе. По-хубаво от помпата от той. Срещу пиромани е по-хубаво от помпата. Абе, махни се от мене, бе. Що? Не ти. Що? Нещо съм спечелил. За потискайте бас е нещо хубаво. И то е... Razorback. Значи, браво. Това е снайпериста против спайрове, което аз нямам. Не знам какво го направих. Стигай! Спай! Оцелих един някакъв спай губих. Сега мисля да съм по-добър от някои други мои клипове и да се старая повече. И то много повече мисля да се старая, защото по принцип Габчо кажи, че не съм толкова слаб. Да, наистина. Но не съм и толкова силен. Да, не. Да си помислите, че съм не Габчо да каже, че не съм толкова слаб. Не, хем е слаб и хем е силен. Да. Той е между чука и... Ние всички сме нещо между про и бот. Да. Ние сме професионален бот. Да. Да, ти звучи се едно с една слаба. Ти си от нашия ли, бе? Браво, да. Да, бе, този стоик за трети път го убивам, човек. Той е спай, за трети път го убивам. Като се казва Cupcake. Гледах някакъв клип, дето един скал трита един солджер от топките и солджера вика My Cupcakes. Моите кексчета. Яко. Ти пак ли с хеви, бе? Да. Виж колко килове прея. Колко? 2. Какво? Да, бас тъпчията, човек. Пише ми, че имам един кил, пак аз този стоик го убих 3 пъти. Бас тъпия сървър. Виж как лъжи. Не, че е тъп готин се даже, ама лъжи този сървър. И сега ще... Да. Сега ако нямам... Един кил! А тук ще убих човек. Един кил! Бъгва човек. На мен не се случва. Ти кой ще биш, бе? Умря ли, бе? Мършо. Сори за... Зрителите да потвърдят в коментарите, ако не в коментарите да харесат, да потвърдят, че в този сървър много лъжи. Защото в момента тотално се бават с мене. Аз на този мисля, че му се палих с травата. Не, то не може. То може да има къде... Момче, ще ти запаля стрелата. Знаеш как застреляте? Аз печелих, че имам. И какво?
Нищо не е спечелил с ачивмента, нали? Разбира се. My cupcakes! Между другото, Йони, в този сървър така прави, тук е смалено. В обикновения Orange не може да се качиш в базата. Да какво? Не може да си... Гачо, гледай. Гиса, Гачо. Къде си? Обърни се, ма гледай. О, баста съм. Ей сега, да, 2 кила. Не е бъгвало. Защото тук ще убих един. И не иска са 2 кила. Ти супер убих. Абе, Аз и сам издут се качих до базата и взех патрони. Да, знам, но... Видя ли как? А ти къде си? Ти какъв? Бия някакъв пироман така. Ти какъв? Fuck you, Pyro! О, сериозно ли искаш? Какво сериозно ли бе? Туик си от маща. Туик? Да, турската не е тогава. Тук. Да, той е на 5-то място. Ооо. Аз съм на... Абе, туто служа, защо само един мина и аз го забелязах, нали? И аз също. Губи фада. Не знаеш, че народа ни е всъщност толкова прост. Кафето снайпер са сели с кеп. Що не играем в трейда? Що? Тъпо ми? Да. Ако искаш да играем, да. Не, Да покажем на зрителите тайните места. Не. Аре, някой. Само се играе. Окей. Аз за сигурно 20 минути бях спрял на пауза клипа. Вярвайте, за около 20 минути бях спрял на пауза клипа и... Това е нов клип. Да, е. Да, миналия клип, ти ме издут наистина си е нов клип. Защото вие да исках, забравих да цъкна F8, нали, за да пусна другия и толкова чакани и сега ти че в новия клип и така нататък. И радвай. Чакай. Казвате ли трябваше да направя на нещо и този път не забравих да пусна пак. Не забравих да пусна да спра паузата и... Така, сега продължаваме клипа. Ще извинявайте, че толкова слабо. Как ще толкова слабо? Зрители, той игра от... Доста време. Той игра от 2 седмици... Не е вярно. Сега слабо. Че 1-2 месеца, 3. Игра. Така. И... О, има място от наша. Че, за какво се вълнувам между? Топ спай! Махни се от така. 3 кила. Какво? Как? Виж, че изписал, че изпълних един спай. Нали? Сега пише, че имам 3 кила. 2 кила. Това сървър е много тъп, човек. На мене ми се случва. Вижда, че да имам 20 кила. Вижда, че да имам 20 кила. Да, сега станаха 3 кила, като бих солджара. Бори се само като бия солджар. Няма да им стане тая работа на тия сините проста килчета. Проста калница! I'm a heavy man. Ти хебли си? Да. Тан. И убих Туикс пак и сега има 4 кила. Зрители, не съм слаб, ама... Добре, този път зрители знам, че пак не съм много кила, ама... Ви 100% че вече сте разбрали, че не ми зачети някои килове. Тази просташката машина. Тази просташка Team Fortress. Team Fortress... Аре, човек! Team Fortress е много готова игра, стига. Да. Абе, една човек потак. С 300 патрона няма за какво сте лъжа. Я виж, убих пара. Пак убих Туик с 5 кила, този път вече. Вече почна по-сериозно да зачита. О, аз между другото отивам горе. Аз съм Така, той гапче е по-силен от мене като хеви. Да. О, ние не сме завладяли второто.
То Soldier убих ли го сега последно? Защото